Вие слушате радио TF. TS новини. Новините на радио TS представя Тихомир Църов. Продължават дните на чешката култура в Габрово. Днес в фоето на зала Възраждане от 18 часа ще имаме възможност да видим как се е променил облика на прашките площади в изложбата 20 години на прашките площади. Фотографиите ще представят кратко обобщение на най-важните събития, случили се в Чехия в годините след разпадането на Чехословакия за периода от 1993 до 2013. По-късно същия ден от 19 часа в зала Възраждане ще се състои прожекцията на първите две от четири серийната поредица Забележителни следи България на режисьора Радован Липус. В събота, 28 септември от 19 часа в зала Възраждане, жителите и гостите на града ще имат възможност да гледат трета и четвърта серия от поредицата Забележителни следи България. Кметът на община Трявна Драгомир Николов проведе среща с футболната легенда Трифон Иванов. Разговорът е оговорен по време на официалното откриване на спортен комплекс Трявна. По време на срещата е обсъдено бъдещото взаимодействие относно ефективно използване на спортен комплекс Трявна и организиране на спортни турнири и мероприятия. С 5 574 688 лева е извършена реконструкция и модернизация на спортен комплекс Трявна, спортен комплекс Плачковци и спортен комплекс за широко обществено ползване в квартал Светушка. Официалното откриване стана в присъствието на звездата на българския футбол Трифон Иванов. Съоръженията се използват активно както от местни жители, така и от много гости на общината. На 1 октомври от 17 часа и 30 минути в залата на Габровската търговско-промишлена палата Общественият съвет към областния управител на област Габрово ще проведе първото редовно заседание. От пресцентъра на институцията съобщават, че срещата ще протече при дневен ред. Запознаване членовете на Обществения съвет с изготвената от правителството програма 100 мерки за 100 дни, отчет на правителството за първите 100 дни, обсъждане на предложения във връзка с изготвянето на методика за изчисляване на такса битови отпадъци, обсъждане и приемане на предложения за изготвяне на план за работа на Обществения съвет до края на календарната година по месеци, разглеждане и обсъждане на предложения за номиниране на експерти от тези области на обществения живот, които касаят дейността, задачите и функциите на Обществения съвет. За четвърта поредна година Габрово е домакин на спортен празник за възпитаниците на домовете за деца, лишени от родителски грижи в Северна България. Откриването бе днес от 10 часа на стадион Христо Ботев. Празникът включва състезания по футбол, лека атлетика, бадминтон и тенис на маса в две възрастови групи – за момичета и момчета и за юноши и девойки. Непосредствено след откриването започна състезанието по лека атлетика. Срещите по футбол се провеждат на игрището с изкуствена трева, състезанието по бадминтон в залата по хандбал, а тенис на маса се играе в спортното хале. 10-ти национален конкурс «Златна есен. Плодовете на есента» се провежда в Севлиево. Обявени са три раздела – изобразително и приложно изкуство, есе и стихотворение. Целта на конкурса е да стимулира творческата енергия на децата в областта на изобразителното и приложното изкуство, изявата им като млади таланти, както и да представи България като държава с традиции в отглеждането на земеделски култури и прибирането им. Тази година в рамките на конкурса ще бъдат връчени и награди за написване на стихове и есета на същата тема. Тази година е юбилейна на конкурса и ще бъде издадена брошура с творбите от трите раздела. Церемонията по награждаването ще се състои на 1 ноември от 14 часа в галерия Асен и Илия Пайкови в Севлиево. Отлично представяне, гарнирано с 3 шампионски титли и общо 11 медала направиха състезателите на местния клуб по ски бягане и биатлон Узана 2007 на лятното държавно първенство по ски бягане за всички възрасти, което се проведе в Юндула и Белмекен. Класическия стил габровските спортисти извоюваха златен и 2 сребърни медала. Държавен шампион стана Александър Иванов при момчетата на старша възраст, родени през 2000-та година. При юношите старша възраст на 10 км Илия Цонков завърши втори, сребро взе Мартин Пенчев при младшата възраст на същата дистанция. Още трима габровски представители се качиха на почетната стълбичка в дисциплината крос. При момичетата младша възраст Виктория Петрова остана на нищожните 200 от титлата и трябваше да се задоволи с сребро. Девора Аврамова и Михаил Михайлов
взеха бронзовите отличия при момичетата и момчетата старша възраст. Новините на Радио ТС представи Тихомир Църов. Вие слушате радио ТС.